Така, едно. Две. Давай. Има повече. Не можеш. Сами съм взек. Три. Айде стига вече. Давай сега набирания. Като си загряви. Какво викаш? Така е. Айде виси сега на кръченето. Не спани още. Дигни врата. Мамо, аз знам как да го правя. Дай пак. Загря ли вече? Много блъскате. Айде стига бе. Йордан и още говоря. Как за последно? Спани очетало, че е във въздуха. Във въздуха. Кръкъл във въздуха. Айде сега виси на двата крака. Виси, не бе, виси на двата крака, тук на колената. Как? Готов ли си, тате?